Както гледам как са белосали, ще трябва да разширявам още мъничко на пръв прочит. Сега ще погледнем. Мисля, че са събрали медец нагоре. Което е супер. Ето е майката още на първата пита. Първата рамка отворихме тук в средата. Ето е. Значи всички тези килийки, които виждате, вътре са осеменени. Правили си медови венец. Надявам се. Ето е майката, колко е големичко хубава. Това на другата страна. Вътре всичко е в ларви. Но и даже днеска е снасила също майката. Браво на нея. Да, крайната, че в принцип трябва да е медова. Да, от тази страна е плътно. Да, тази е медова, има и прашец. Надявам. Това е рамката, която беше поставена, мисля, че секунда. Да, това беше водъчната основа. Вижте колко страхотно са справили. Беше поставено, когато се създадаха отводките. Това ще за копия остава въпрос. Отгоре си събрали нектарче, даже леко се почнали да запечатват. Идеално. Сега ще подам още една пита между тези двете. Сега искам да хвърля един бърз поглед и на тази рамка. Това беше изградена рамка, която им подадох, за да има къде да снасят и както се вижда вътре, ето яйчицата, те са изцяло осеменени и скоро ще бъдат запечатани. И от тази страна е абсолютно същото. Майката е уникална. Аз мисля, че още една рамчица ще им сложа и те ще са готови и за магазин. Тази беше също с пил. Ето. Повече от задължително е да сложа вече основа, понеже ще стане тясничко. И ще им дойдат и ние такива мисли, като тези, които в момента виждаме. Вътре.
Последната е изцяло медова. Няма какво да я вадим. Добре. Тук ще му сложим сега една изградена, да има къде да снесем майката. Само че тези изградени сега са отдолу. Тази, не знам защо е по този начин. Вече нямам спомен, но ето е, тази е перфектна. Даже съвсем смело си мисля, че мога да сложа още една восъчна основа. Т.е. още една изградена. Като гледам майката как работи, няма да е никакъв проблем. Може би да сложим направо восъчна основа, ако пък толкова. Идеално се справят. Добре. Ще оставя. Махаме тая костоп лентичка вече. Тук обаче какво виждаме? Не са си дръпнали сиропчето и сиропчето е мухлясало. Странно. Това беше доста странно. Гледам, пак са надградили така хубаво рамките. Дано и това семейство да се развива по този начин и просто да не има нужда от сиропа, който им сложих няколко дена след като направих отводките, понеже времето доста се влоши и даваха го около 7-8 дена дъжд. Сега ще видим за какво става въпрос. Тази крайната е медова. Ето да не ви смачкам шадурчета. Да, ето е, тази е
изцяло семенена. Така вътре има много яйчеца на 3-4 дни вече като гледам. И хубав медови венец. И от двете страни. Страхотна рамка. Тази другата, обаче, която е медовата, забелязвам нещо в средата. Някакъв маточник. Не, това може би е затъртево пил. Да, това е затъртево пил, иначе рамката е прашкана с мети прашец. Ето е от другата страна медова. Тази така като погледнах от тук също е изцяло семенена и запечатана. Ето от другата страна за какво пиво говорим. Страхотни са. Майката е като шевна машина. Няма какво да се чуда, тук също ще я сложа. И тази рамка, те може би направо ще се изградат и ще се запълнат липсващата част. Хайде позрете се да не ви смочка. Без да искам. Ето е тази, се вижда как е изцяло семенена и почват лекичко даже да запечатват килийките вече. Всичко плътно е осеменено. Страхотно. Страхотно развитие. И от тази страна е същото. Ето даже някои вече клечици са запечатани. Идеално. Може би беше добре, че дойдох днес. Може наистина вече мамата няма къде да снася. Ето още една рамка. Страхотно. И последната е медова. Добре. Сега между тези двете, които са с прясното пиво, ще сложим още една рамчица. Може би си остава преградната дъска. Така. Тази да бъде. Не е толкова нова, но мисля, че е миналогодишна тази. Така. Страхотни са.
Долу не са имали нужда да взимат от това сиропче. Така че може би това е причината да я махлясвам. А то сиропчето не беше с захар, а беше с мед от миналата година, който го разтворих с вода, топла вода. По този начин ги подхраних. Мисля, че след няколко дена направо се връщам да им слагам магазините.